Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Продължаваме нашият разговор с неповторимата Достена Лаверн. Госпожо Лаверн, ще се върнем пак към политическите процеси и към техния анализ, тъй като ние започнахме един много дълбок разговор, но искам да ви попитам нещо друго, използвайки факта, че вашия основен интерес е културната антропология. Знаете, че България съвсем наскоро беше разтърсена от нещо като културен скандал, свързан с една изложба на, поне за мен, неизвестната съвсем доскоро на никого в страната, художничка Ода Жон, която организира нещо като перформанс с ядене на свинско филе, сьомга, голямо плюскане, който бе превъзнесен до небесата от културни критици, като казаха, министърът на културата каза, че това е акт на изкуство, шефката на Националната художествена галерия защити този перформанс, Георги Лозанов, известен културтрегер, обяви това като така един пробив в българската културна среда. Това ли е европейската култура днес? Ами, в България, за съжаление, както в Била, така и в националната галерия ни се предоставят стоки с изтекъл срок на годност, според мен. Става дума за нещо, което, да, е било модерно, но вече едва ли можем да го наречем като модерно в Европа, в Франция. И става дума за един много жесток, бих казала, културен феномен, който си позволява да нарича, да кажем, един такъв перформанс, изключително брутален за мен, и ще кажа защо после, да го нарича социална критика, да смята, че като направим жени от салами с глави от зелки, да, това ще направи така, че ние ще критикуваме всъщност начина, по който лошите мачисти се отнасят към жената като към месо. Изключително стара тенденция, много ясно, много точно и финно критикувана вече в френското културно поле от хора като Ани Любран, От де Керос, Жан Клер, изключително интересни критици в полето на изкуството. Не само, че това не е критика, това е анулиране на възможността на изкуството да представлява социална критика, и вече с това са съгласни повечето културни и социални критици във Франция, тъй като насилието, с което ни карат да свикнем, а това е вид насилие, т.е. да издем онези жени във формата на салами с глави от зелки, да се наплюскаме по време на един коледен пост и, както Георги Лозанов го нарече, нека да не задълбаваме в битовизми, т.е. коледен пост за Георги Лозанов е нещо като битовизъм. Много е странно, че в България все още, всъщност това съществува и в Европа, но ето, че последствията ги виждаме. Аз искам да свържа това и с бунтовете, които имаме в момента. Да наричаме хората недобре разбрали, глупави, неинформирани, хора, които не могат да разберат съвременното изкуство. Тъй като съвременното изкуство е обградено от една невероятна аура. Неговият автор е Бог. Автора, както каза Яра Бубнова, може да си позволи да направи един перформанс, тъй като авторът... Добре, утре, ако авторът реши вместо салами да сложи едни истински трупове, виждали сме го това, между другото, да, това се е случвало, нали така? Къде е границата на тази трансгресия? В случая става дума за едни много, много жестоки процеси, които всъщност накърняват възможността въобще на човека да се свързва с другите хора, да има нещо свято между хората, да може изкуството да представлява повдигане на човека в неговата морална, етична и, как да кажа, и духовна позиция и стойност, и да сътворява нови и добри светове. Това ли е добрия свят? Когато видях картините на Ода Жон в интернет, тъй като не съм имала честа да ги видя на живо, това са, да, това е част от едно течение, което бих аз го нарекла софт канибализъм, което минава. Да, което минава за социална критика, но всъщност въобще не става дума за социална критика. Става дума за едно събитие, което трябва да привика, както се изрази и самата Яра Бубнова, селектирани хора, отбран елит, които да бъдат критици. За каква критика става дума? Тук става дума за един държавно протектиран андерграунд, псевдо-андерграунд,
който анулира възможността за истинско критично изкуство. И може ли да попитаме също така госпожа Яра Бубнова, защо човек, когато отиде в Националната галерия, не може да си купи албум на автори като, примерно, Димитър Казаков? Да. А защо дълго време тече галерията, която съхранява невероятните образи на майстора? Аз не знам дали бяхме заедно с теб в Кюстендил, Сашо, но аспектите, които имах, е ние да покажем майстора на света, защото майстора е един невероятен наистина творец, който е въплатил светлината по оригинален начин, толкова оригинален, колкото Рембрандт, колкото Леонардо, колкото други творци. Нашето самочувствие продължава да се гради в България на псевдопатриотизъм, национализъм, Бог е българин, ние сме дали просветата на света, на Европа, най-старата държава в света и преди си въобще целия свят, може би и преди да съществува Земята. Това от една страна. От друга страна, нихилизъм, Георги Лозановизъм, да. Яро Бубновизъм и все още тази клика на хората от Отворено общество, които разпространяват, как да кажа, тази отрова. Отрова към българина и негово и подценяването на човека като такъв. Ще ми разрешиш ли да свържа темата, която отваряш, тъй като тя е изключително важна и смятам, че трябва основно по нея да се дебатира, да я свържи с твоята книга «Експертите на прехода», тъй като ако човек се задълбочи, вижда, че в това убийство на изкуството, лишаването му от възможността за социална критика, винаги можем да намерим някои от фундациите. Ти каза «Отворено общество», сега в България си имаме една друга фундация «Америка за България», които като целенасочено финансират само такива форми на изкуство. Защо? Има ли, аз няма да го, това не е световна конспирация, но като че ли има целенасочен план за това изкуството да бъде превърната в мъртва маса, която наистина не свързва хората, а която ги разделя един от друг? Да, и знаеш ли, Сашо, само за да внеса една позитивна нотка в това, което ти казваш, България се оказа по-незасегнатата страна. Моите изследвания, последните изследвания, които правя, защото аз в момента се занимавам с антропология на съвременното изкуство, показват до каква степен Франция е била ударена от това. Още от 60-те години насам, автор, примерно като От до Керос, която публикува финансовия съвременен арт, така се казва нейната последна книга, обяснява как ЦРУ се заема с анихилирането на Париж като културна европейска столица и налагането на Нью-Йорк, неговия поп-арт, неговия, бих казала, дори така циничен Анди Уърхолвизъм, не знам как да го нареча, като ценност за Европа. Това се прави чрез много сложни финансови операции, галерии в Америка и Франция, циркулации, медийни и така нататък. Което води до това, че 80-те години вече Париж не е столица на културата, световна столица на културата. Това може да звучи като периферен процес, но това е изключително дълбок процес, който в момента много френски интелектуалци и френски художници, ако щеш, го осъзнават и се мобилизират и искат да върнат на Франция този дух, наистина този дух на свободата, с който ние сме я запомнили и който всъщност вече не съществува. Само да ти кажа, от 2009 година насам в Париж са се инсталирали изключително и само американски, големи американски галерии. Фактически съвременни арт, да го кажем така с много кратко, в вокрация, се превръща нещо като в биткоин на големи финансови операции с абсолютно никаква стойност, но не само това. В Париж затварят всички традиционни галерии, авторите не могат повече да показват своето изкуство. Държавата колаборира с това, както е случай в България, и всичките институции, като ДРАК, ФРАК и така нататък, привилегироват единствено и само подобни перформанси и ужаси. За съжаление, 2018 година Музея на съвременното изкуство в Страсбург празнува, и сега ще ти кажа нещо, което наистина е потресаващо, празнува своята 20 годишнина, като дава всичките почти пари с някакви малки стотинки разпределени на местни творци, на един нью-йоркски, бруклински екип, който в ляво на антрето на музея с една огромна фреска
рисува орки и отдолу пише death, пише смърт. Ужас, ужас. Да, това е ужас, но, но ще се сетим ли, че това има нещо общо с това, което се случи преди 3 дни в Страсбург? Сега, казвам това, като премествам фокуса от България, защо? Защото искам да кажа, че в България, колкото и парадоксално да ти звучи, ние все още имаме един по-запазен пазар на изкуството, хора, които се интересуват от изкуството, ходят на изложби, въпреки всичко, което се случва. И сега тези опити на хора като Яра Бубнова и на Георги Лозанов да пробият дори там, където все още останало нещо запазено, някакъв порив към красота, към общност, към жизнеутвърждаване, е според мен терористичен акт. И наистина, вместо госпожа Бубнова да се страхува, че това е недоволството, което се изрази в социалните мрежи, опит да й бъде взет поста, наистина аз смятам, че пред галерията трябва да има протестиращи, които да поискат нейната оставка. Не може на такова място, на такава национално отговорна институция да имаме човек, който презира българския народ. Георги Лозанов да. Презира българския народ. Те го мразят откровенно, да. И аз се асоциирам с българския народ и с тъпите, които смятат, че това е недостойно като израз, така да кажа, на българската духовност, на българския избор, да представи един такъв творец и по този начин с едно такова събитие, което и в него има символно насилие. Значи, тайната вечеря и вечерята на тюрморт, нали така? Да, точно. Тялото на Христос и тялото на тези жени салами с глави от зелки. Има едни такива паралели, които са неизказани, които са изключително, според мен, недостойни и страшни. Но България има какво да даде. България все още има нещо много-много запазено. Това е, което в България ние не си даваме сметка. Смятам, че когато чувам приятели по телефона и казваме, че сме ударили дъното и така нататък, и така нататък, аз все още си мисля, че в България човешкият, така наречен човешки материал е все още по-запазен. Да. Дори този, който е в чужбина. Да, отровата на Георги Лозановщината, Яра Бубновщината още не е проникнала напълно. Достена, да те питам и още нещо, тъй като аз смятам, че двете части на нашия разговор са абсолютно свързани. Разпада на Европа в политическия смисъл и разпада на Европа в културния смисъл. А на думата, ти говореше за убийството на културните ценности на Европа, на нейния дух. Нека да те питам от гледна точка, даже и на културна антропология дори. Опитът да се вбие клин между европейската култура и руската такава, не представлява ли също един от проблемите, които разкъсва тялото на Европа? Напълно съм съгласна с това, но просто бих ти казала само един факт. Именно от Докерос, един изключителен изследовател и творец, проведох разговор с нея преди около месец и ми каза: "О, знаеш ли, казва, бях в Русия. Изключително много интересен арт се прави там. И в Китай, и в Корея, и така нататък." Значи има един френски андерграунд, който продължава да пази тези връзки, да чете Достоевски, да се чувства обвързан и, как да кажа, общностен с това, което е и Русия заедно с Европа като европейска култура. Смятам, че е много повърхностен анализ, опит да се наложи омраза към Русия, разбира се, непрекъснат, системен и така нататък. Аз го виждам и в медиите, и навсякъде. Но, въпреки това, все още има корени. Все още има една Европа или една Франция, по която аз познавам по-добре, да кажем, която е много различна, която не е медиатизирана, до която българските интелектуалци нямат, може би, достъп, но с която наистина има смисъл да се комуникира и има смисъл да се създават връзки, и то на равни начала, защото и в България има много мислищи, много знаещи, много така духовно будни хора. Ние имаме какво да дадем. Аз го повтарям още веднъж, защото смятам, че Бог не е българин, но все пак ние имаме изключителна история. Ето сега, до скоро време, прочетох книгата на Мишел Монье, който се казва катарски и богомилски християнизъм, основи на европейската култура.
невероятно изследване на един тулузки философ, автор, историк и така нататък, за който естествено, че в България дори не се и споменава. Имаме автори като художници, например, като Борис Георгиев, които са били приятели на Ганди, на Айнщайн. В нас наистина има един космополитен дух, който може да се свържи с духа на европейските, френските, руските интелектуалци, за да може тази Европа да бъде отново задвижена в нейната дълбочина, в малкото може би, но все пак много здрави сили и основи, които са останали, които са останали живи и за които все още има хора, които има, как да кажа, има следи, има книги, има начин да се направи връзка. Но отгоре положението е замръзнало. Значи, наистина става дума за едно дисидентско свързване на европейските дисидентски движения. Да, за да можем да преодолеем тази консумативна представа за Европа, превръщането на европейца в консуматор и в политически консуматор и в културен консуматор. Мислиш ли, че наистина това е възможно? Нека да, ако искаш да завършим, да се опитаме да завършим този разговор в някаква позитивна нотка. На мен разговорът ми навя позитивни усещания, защото все пак наистина има запазени здрави основи. Кога ще се отървем окончателно от гнилите повърхнини, от гнилите елити? Първото, което е нека аз апелирам хората да престанат поне и там, да бъдат много внимателни в тези фалшиви дилеми, които се създават. Примерно, давам ти пример. Тези, които са срещу Истанбулската конвенция, значи са срещу жените. Както беше тези срещу Милошевич, нали, да. са за бомбардировките в Сърбия и така нататък. Жълтите жилетки са хора, които разрушават, или пък жълтите жилетки са ангелите на демокрацията и така нататък. Няма такива, как да кажа, крайни разделения. Трябва винаги да успеем, трябва да минем през иглени уши между сила и харибда. Тези фалшиви дилеми, които ни се създават. Ето казва, нали, Георги Лозанов, хората от Истанбулската конвенция, срещу Истанбулската конвенция тръгнаха да разобличават Ода Жон. Да, един вид, да. Които са мачисти, обскурантисти, не знам още какви. Това са разделителни фалшиви дилеми. Всеки от нас. И ето сега идва и Коледа, идват празници, има време малко за медитация, за почивка. Всеки от нас да се отнесе отговорно към тези малки кошарки, в които искат да ни вкарат, и да останем въпреки това човеци, да наблюдаваме едновременно с това да действаме там, където можем. България има потенциал, България няма да се загуби. Нека престанем да сме мизерабилисти в България. България има изключителен, дори ако щеше, и демографски потенциал, който е може би в чужбина до голяма част, но ето аз искам да го кажа, това е нещо така лично, но все пак е много радващо. Дъщеря ми е на 15 години, тя е в момента в Мюнхен, но за някакъв период, за седмица. Родена е във Франция, баща е французин, и тя казва: аз като българка и тъна, и тъна, страхотно. Никой не може да усети нейния акцент. Нали така? Да, да. Така че важно е качеството, понякога не количеството. Имаме какво да дадем, имаме какво да обменим. Ние не сме тези, които чакат на Европа. Да престанем да внасяме стари и непотребни стоки от Европа, да се свържем с европейския, наистина, фермент, с европейското дисидентство, с френското дисидентство и с оптимизъм да очакваме нещата да се случат добре, а не края на света. Стига сме го чакали, то е края на света. Разбирате. И последен въпрос да ти задам, връщайки горе-долу така, като в началото на нашия разговор, ти каза, Европа в момента се разпада или влиза в хаос, защото ментора на Европа, политическия ментор на Европа, САЩ, твоята имат президент, който се държи така неординерно. Мислиш ли, че така подобен президент като него може пък да служи, да стане детонатора, който да разпадне тези мрежи изградени и в крайна сметка света след него да диша малко по-свободно? И да, и не. Да, доколкото той се свързва с друг тип елити и по някакъв начин обезкървява тези стари мрежи, за които говорим. Но ако да кажем този фермент, за който говоря,
не успее да излъчи културно предложение, не успее да се свържи с хората, да спре това презрение между знаещите и незнаещите и така нататък, рискуваме да се натъкнем на едно управление така, също толкова тоталитарно, само че малко по-явно тоталитарно, да. в което хората ще бъдат, така ще им бъде казано как трябва да се държат, ще им бъде казано как трябва да циркулират, да дишат и така нататък и така нататък. Никой няма да ни спаси от това. Нито Тръмп, нито който и да било. Човечеството изживява за мен момент на катарзис, в който той трябва да поеме отговорността за себе си. И всеки от нас да я поеме и заедно ние заедно да я поемем. Иначе нито Тръмп, нито Путин, нито дори свалянето на Макрон, на който му се иска оставката, и с това искам да завърша, ще донесат щастието на земята. Но във всеки от нас ми се струва, че има един момент, в който така, момент на пречупване, turning point, нали така, да наречем, в който от негативизъм се тръгва към наистина към някаква спойка с останалия свят и желание за действие заедно. Няма да стане по друг начин. Тогава ще се появят и лидерите, които ще прехванат тази вибрация, или как да кажа, това желание. Докато масите чакат края на света и се тъпчат с пуканки, работата малко трудно ще стане. Но аз съм убедена, че масите вече по този стар начин не съществуват. И във Франция образованието, колкото и да е на недобро равнище напоследък, това е официалното образование. Има едно сутеренно образование. Има едно сутеренно дишане, бих го нарекла, което още не е излязло на повърхността. И няма да забравя, искам да свърша с това, една среща тук през септември с един изключителен така интелектуалист, но и активист, който е бил приятел на Че Гевара, и в момента ми избяга името, един швейцарец, ще се сетя след малко, в диалог с Режис Добре. Режис Добре, може би знаеш, фен. Да, разбира се, аз съм голям фен. Да, за съжаление, аз също му бях голям фен, но той написа една книга, с която така изби рибата и каза на сина си с тази книга: слушай, какво вече не е така рентабилно да си интелектуалец, така че от тук нататък става и технофен. Значи долу Режис Добре. В диалог с този швейцарец, на който ще сета името, в ОНЕ, той е работил срещу бедността и така нататък, но и голям е. Той казва: вижте, аз съм на 90 години и продължавам да смятам, че утре ще бъде по-добре, отколкото беше вчера, защото виждам и следя процесите в света и виждам, че набира сила нещо, на което ние не можем да кажем, да дадем дата и кога ще се случи и как ще стане. Но това ще се случи, и света в момента за първи път може да нахрани целия свят, може да нахраним още и 2 милиарда. И да престанем с разпространяването на негативни версии и на изключително и само така песимизъм. Реализъм, добре, но тук нататък действие. Така иначе няма какво да губим. Благодаря ти много, Достена. Разговор особен човек винаги успява да те направи оптимист за бъдещето. Благодаря ти много. Благодаря и аз, Сашо. Благодаря.